Жителите на село Шишков се излязоха с официална позиция за поруганите картини на майстора. С отворено писмо до министър-председателят и министърът на културата на страната те заявяват, че творчеството на великият художник е на път да бъде опорочено. Причината е проектът финансиран от Национален фонд култура за претворяване на картините му, използвайки транссексуални модели. Писмото е подкрепено от кметството в село Шишковци, Народно читалище Владимир Димитров майстора, Сдружение Възход на село Шишковци и от всички жители на селото. Цялото население на Шишковци е много огорчено от всичко това, което се случва. И ние като държавна институция, която носи името на Владимир Димитров майстор и с гордост носиме това име, както и кметството да село Шишковци и да скоро сформираното сдружение Възход на село Шишковци, решихме да излеземе с едно отворено писмо до министър-председателя и министъра на културата с това как ние сме огорчени от всичко това, което се случва. Населението е възмутено. Това е основният разговор на всички срещи. Не можат да заменят маноните на майстора. В много от тях ние намираме сантиментално, ще кажа, защото познаваме нашите баби, нашите роднини, нашите съседи. Така че причиняваме на много от наследниците на маноните на майстора, причиняваме страхотно неудобство. Този наш велик художник прославил България далеч зад нашите граници на път да бъде опорочен. Господа, надяваме се, че ще вземете под внимание този казус и ще ни съдействате това недоразумение да не се случва, се казва в писмото. Ако жителите на Шишковци не срещнат подкрепа от българските институции, те ще организират протест в центърът на селото, където издигнат и паметник на майстора. Ако до една седмица ние нямаме отговор да се спре тая изложба, защото те са хората, които могат да я спрат, ние не сме. Или по друг наслов да бъде, или по друго време, или изобщо, както те преценят. Ще на този площад, точно при паметника на Владимир Димитров майстора, ние ще направим един протест от всички, за да разберат обществеността. Не, че те не се разбрали, защото има много голяма подкрепа в социалните мрежи, и Фейсбук, и доколкото разбрах, че в Кюстендил се събират подписи и петиция долу ръцете от майстора. Така че и ние ще започнем да събираме подписи. Ние сме огорчени, защото за нас Владимир Димитров майстора е нещо безценно. Негови духи до ден днешен витае в Шишковци, защото младото поколение е закърмено с неговата доброта, искреност, честност и това, което той е успял преди много години да пресъздаде като кристалната чиста кюстендилска мума, нейните работни ръце, труда на селянина е нещо, което и в годините, и във времето е останало непорочно, чисто и искрено. Искаме така да си остане, защото, повтарям се, за нас той е идол. Силно се надявам всичко това да се прекрати. Нека създателите на този проект си направят свое изкуство и да го поругават както искат, но да ни пипат майстора, да ни пипат картините на майстора и още по-малко да подменят маноните. Владимир Димитров майстор е живял в село Шишковци в продължение на 27 години. Там е създал и едни от най-известните си произведения, ползвайки за модели жени и момичета от селото. Много жители на Кюстендил също са огорчени от изложбата, финансирана от Национален фонд култура. В социалните мрежи дори се появиха апели за започване на съдебни дела срещу авторът на изложбата.